всички виждате, една политическа сила, която все повече овладява, и то демонстративно, не само мандатоносителя, но и цялото управление. Първо, коя е политическата сила, за която говорихте преди малко, която овладява все повече институти, включително и мандатоносителя? Тя е видна за всички българи, вие знаете много добре. Това е партията новото начало. Не знаят къде и как живеят хората. Искате ли да развалите сделката с Райнметал? А вие знаете ли къде и как живее лидерът на тази партия? Вие знаете? Къде и как пътува? Ами вие сте медиите, вие се интересувате. Подмениха вота на своите избиратели и създадаха тази управляваща коалиция. Но прави впечатление самоувереността, бих казал дори самодоволството, с което управляващите вярват, че вотовете на недоверие няма да минат по една основна причина – фрагментацията на опозицията. Но това самодоволство, тази самоувереност може да бъде измамна, защото стабилността на едно управление зависи не само от парламентарната подкрепа. Тя зависи и от ситуацията извън парламента. А българите обедняват, все повече усещат липсата на справедливост и негодованието расте. Ще настоя